Добър ден, скъпи приятели! Вие сте с Небиев гараж. Накратко и набързичко да ви обясня как се сменя масло на автоматична кутия ZF6HP26X, защото е X-Drive колата. Не е X-Drive, 4x4 си е. Така, накратко ви показвам. Това е картера, който вече сме си го измили. Преди демонтаж, тук е малката пробка. Това е на BMW E53 3218 коня дизел. Развива се тази малката пробка и се изчаква да се източи абсолютно всичкото масло, което има вътре, докъдето може. След което си демонтираме абсолютно всички тези болчета. След демонтажа на тези болчета сваляме равномерно, внимателно картера надолу, защото има още остатъчно масло тук по картера. Източваме си го насам, махаме и филтъра. След което почваме с демонтажа на мехатроника. Мехатроника, основните болтове, които държат самия мехатроник нагоре, защото от долната страна има и по-малки на размер болтчета. Развиват се само тези, които са T40, те са по-големите, само те държат де-факто тук, там и тук на още места, те си държат самия мехатроник. Преди да развиеме болтовете на мехатроника, издърпваме надолу тази щипка ли да нарека, как да го нарека, това нещо законтря нагоре, след като се мушне буксата от външната страна. Така, продължаваме тук към самата кола. Предварително сме си ги купили нови тази гарнитура, това уплътнение и тези тапички. Значи тази тапичка първа и втора са с един и същи размер, тази е малко по-дълга, а тази тапичка тук, гуменото уплътнение, втулка, не знам както искате така го наречете, последното си е най-дълго на размери. След като ги премахнем с спрей обезмъстител, препоръчвам на TRV, защото е разработка на ZF и самата кутия е ZF. Измива се хубаво абсолютно по цялата периферия, всичко тук отдолу. Преди да махнем мехатроника, буксата се маха. От тук, само да видя дали при мен е буксичката. Да, ето я. Ето това е буксичката, която също я има в комплекта и се сменя задължително. Да няма после течове. Това се мушка от задната страна насам. Щипката, която ви показах, като се издърпа надолу, вече може спокойно назад да си вземете тази букса и после пак се мушка. Има си тук точно едно определено пинче, как да се вкара на място. След като сме си измили абсолютно всичко, правиме ръчна промивка на мехатроника, наклонен настрани, да може всичко да се тече тук отстрани и да не попадат фрикционен материал или някакви други прашинки, буклуци през тия отвори тук към всичките клапички или през тия другите. И накрая вече, като сме приключили с почистването абсолютно на всичко, монтираме си нагоре, след като сме монтирали вече тия уплътнения и другите втулки. Монтираме си мехатроника, стягаме по спецификация, монтираме си после филтъра и накрая си имаме тук и нова гарнитура, която се монтира без силикон. Забележете, без никакъв силикон, а това е тънко като хартия. Слага се тук на точното място и се монтира и самия картер. И накрая процеса на пълнене. Процеса на пълнене, тук имаме голяма пробка, през която се пълни масло с шприц, с помпичка, с каквото искате. Ето тук отгоре. Реално пълниме първо, докато изтече от самата пробка надолу. Затваряме, палиме колата, гасиме, после пак пълниме, пак палиме колата и почваме вече да си играеме с скоростите. Задържаме по няколко секунди на първа, на втора, ако позволява самия автомобил да се превключва, на директна, на задна, на свободна, на паркинг. Задържаме по около 5 секунди и докато си работи колата, изчакваме да ни дойде работната температура между 35 и 50 градуса. По спецификация, то даже 50 е много. Между 30 и 40 градуса е най-добре да се направи абсолютно целият процес на пълнене. Де факто почваме да пълниме точно когато ни достигне на 30 градуса скоростната кутия, докато прелее. И като прелее вече от самата пробка, приключили сме с пълненето на маслото. После
зануляваме адаптации на скоростната кутия, зануляваме си и други неща, ако позволява самият мехатроник, и излизаме на тест драйв. И това е от мене.